Здравей, България! Милен Любенов, Харалан Александров са следващите ни гости в тази объркана ситуация вътрешно-политически. И с тях на помощ се опитваме да се подредим малко. Но за старт, за начало, няколко от репликите. Всичко е предпоследно. Това е от вчерашния ден. Днес може би ще има до някакъв момент мълчание. Няма обявени преговори. Слушаме какво си казаха вчера. Това не е разговор и не беше среща по преговорен процес за съставяне на правителство. Това беше среща, в която разликата беше, че говорихме по теми, национално отговорни теми, които вълнуват българското общество. Нищо не са ни обещавали ГЕРБ и нищо не са искали в замяна. Не е говорено за персонални някакъв състав на кабинет. Те, разбира се, си имат заявени и пред вас идеи как би могло да се случи. Ние им потвърдихме, че нашите идеи се разминават от тяхните по отношение на министър-председателя и това няма да се промени. Колегите от БСП, коалицията, те бяха най-много, също си държат на тяхната предизборна кампания, която са говорили и на програмата си. Има неща, с които сме съгласни, други не сме съгласни. Също бих казал и с колегите от ИТН, имаме доста повече сходство като дясна политика. Там имаме разминаване в ръководството, кой да управлява. И след като нямам достатъчно подкрепа, аз партията под найем няма да си дам. А вече не знам кой ден сме. Ние ги поканихме вчера на среща. Нали, ако те се притесняват по някакъв начин те да ни поканят, поканихме ги, не дойдоха. И след това получихме само едно писмо. Нормално е, според мен, като първа политическа сила да поемате инициативата за такива срещи. Ето, виждаме, че не е страшно. На колегите от ПП и ДБ вчера им разписах това, което най-много искаха. И какво е възможното, се питаме, в тази ситуация? Променена ли е? Различна ли е? Различна. И още, да. Ние истински опити всъщност за формиране на кабинет ли гледаме или гледаме нова преляла в нова предизборна кампания? Гледаме партиите, които се опознават и се преоткриват в новата ситуация. Каква е новата ситуация? Новата ситуация е, че вече не трябва да се бият и да се карат и да се обвиняват, защото изборите минаха. Има нужда да се направи правителство. Мисля, че има съгласие по въпроса. Същевременно, така, стените, които са изградени, червените линии, които са начертани, пречат този процес да се случи. И те започват бавно да се опипват, така и лекичко да танцуват и да се опознават, ходейки си на кафе и да се сприятеляват. По същество, това виждам аз. Не се хулят, а се опитват да си говорят, като, разбира се, всеки с неговия си номер кара. Но истински новото в ситуацията са така тектоничните промени в глобален план, които предстои да видим как ще се развият и е добре да се изчака. В този смисъл е много разумно това, че се тупа топката и се отлага взимането на решение до момента, в който ще се изясни горе-долу картината и ще се избистри какво се случва в Америка, в Русия. И това Русия, каква опция ще даде нова сега в този парламент? Това ще покаже на къде върви и на къде ще бъде върви света, защото той, за голямо съжаление, не се движи от България. Ние сме ремаркейто доста назад. Вагонче доста назад във веригата. Какво ще се случи с Европейския съюз? Каква ще е новата политика на САЩ, която много вероятно да е доста различна от сегашната? Кои ще са новите играчи? Ама с нашия адрес това какво може да промени всъщност? Какви нови опции ние си имаме? Не, новите опции ще се един набор от партии, част от тях могат да се засилват. Това е относителното влияние на определени политики и на определени партии, които изразяват тези политики и тези интереси. Възраждане да се систематизира. Не мисля, че може да стане на това завърта. Не предстои да се случи в някакъв момент, но едва ли сега. За да се случи, трябва да влезе ХДС примерно в коалиция с АД в Германия. Случи ли се коалиция между Алтернатива за Германия, която е тамошния аналог на Възраждане, и Центъра? Всичко ще може, разбира се. Вашия анализ. Моя прочит е съвсем друг. Аз не виждам някаква нормализация в разговори. Напротив, видяхме разговори. Аз не би ги нарекал сериозни преговори за сформиране на правителство. Но разговори, които тръгнаха по две отделни писти. От една страна Продължаваме промяната, започнаха някакви срещи. От друга страна ГЕРБ. Това показва, че между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, има много сериозно разделение от гледна точка на целите. Конкурирате за различни мнозинства, а не търсят общо? При добра воля винаги може да се състави правителство, но аз съмнявам, че в тези преговори се влиза с идеята да се състави правителство. От чия страна? Смисъл, кой всъщност не иска? От всички.
И двете, и ГЕРБ, и да. Промяната. Ако има тупане на топката, защото господин Александров говори за някакво изчакване, свързано с геополитическа ситуация, аз мисля, че има една основна причина за това бавене на каквито и да е разговори. И това е избора на главен прокурор на 16 януари и разрешаването на въпросите, свързани с юридическия спор в ДПС. Няколко събития така останаха в периферията на публичното внимание през последните няколко дни. Едното беше, че Висшия съдебен съвет, според много юристи, по незаконосъобразен начин избра за изпълняващ функциите председател на ВАС, бившия вече с изтекъл мандат, който е председател Чолаков. И това е свързано с невъзможността да започне пък процедурата за избор на ВАС. Виждаме колко вече заседания минаха, така и не беше, така и няма нова номинация. Така че според мен тези две събития така блокират възможността за... Това с главния прокурор и с шефа на ВАС не би ли трябвало да направи по-отстъпчиви Продължаваме промяната Демократична България? Защото за да се спре, например, този избор на главен прокурор сега, трябва да има работа на парламента. Те не отстъпват от декларацията, която предлагат. Така изглежда. Борисов даже каза, преди малко го чухме, вчера им разписах това, което искаха. Тогава не трябва ли те да са по-диалогични и да търсят на всяка цена път за правителство, за мнозинство? Така изглежда на пръв прочит. А защо не... Но възможността за две трети мнозинство, което да избере парламентарна квота на Висшия съдебен съвет. Е друг начин няма? На мен ми изглежда нереалистична. В рамките на тези мнозинства и в рамките на този фрагментиран парламент. Тоест, тупането на топката е нарочно, за да се случат до край взетите някъде другаде решения за Сарафов и за Чолаков. Аз мисля, че ще се отпуши процеса, когато бъде избран нов главен прокурор. И после дайте да преговаряме. Това е основен залог поне за две партии, според мен. Предсвършен факт могат ли да бъдат... Това ли е целта? Съгласен ли сте? Поставяме предсвършен факт всички останали и избрахме си главен прокурор наш. Да, но нека да не забравяме, че това са две паралелни процеса, нали? В момента имаме криза на политическата власт, докато съдебната власт е много ясно конституирана. Тя си има правила, процедури, там си върват тези неща. Едната не проистича ли от другата? Не проистича. По още от Монтескьо се знае, че има разделение. Монтескьо не е чул записа, ти си го избра. Ами така е. Иначе може би щеше по-мъдро да се изкаже. Монтескьо според мен не е чул и записа, който човека на име Руди Гела, който сега вече... Също не, така е. Така че ако решиме да се останем при записите, нали, ясно какво ще случи. Въпросът е реално, знаем, че съдебната власт е функция на политическа. И това се случваше многократно, нали не се лъжим? Не съм сигурен. В момента, така, в който политическата система е слаба, огромна част от важните решения се пренасят и се вземат от съдебната власт. И тя може да участва в политиката. Това е проблем. Значи ние имаме проблем с границата между двете власти. Тук съм съгласен, че тези неща трябва да се уредят. Така е по Конституция, така ще бъде решен този въпрос. Съвсем сигурно обаче, че има саботиране или нежелание за влизане в смирена позиция, от страна Продължаваме промяната, и това не е никаква новина. Аз в това студио го казах, ако помните, в нощта на изборите, в момента, в който ги видях физиономите, то не е трудно да си дадеш сметка какво ще правят. Те просто това умеят. Те се държат така, сякаш имат привилегията да налагат дневния ред по силата на не знам какво, на това, че са любимци на американското посолство, на това, че са умни и красиви. Този номер очевидно не минава и Борисов отново е в педагогическа позиция. Той кротко, възпитано демонстрира тяхната несъстоятелност на тези искания и се опитва да ги въведе в режим на преговаряне. Мисля, че Андрей Райчев го каза вчера много добре, да се държат като партньори, а не като началници. Това е тъжната ситуация. Какво ще се случи? Според мен ще се смирят, или ще отидат на избори, зависимост от това дали депресивната или манийната част вземе връх. Към момента манията е взела връх в лицето на Асен Василев. Той функционира по този начин. Аз не ми е работа да поставям диагнози публично на политически фигури, но е съвършено ясно, че в неговият свят, нали, това е света на човека с статистичната тулога. Тоест, зависи от Асен Василев, той превзе ПП и ДБ, другите ги няма. От Асен Василев ли на практика ще и налага се сведе своята версия, която да отиде да се ходи на избори? Той е съвсем очевидно, че той иска избори. Борисов, друга ситуация, все пак има ли някаква без ПП и ДБ? Има, аз не виждам защо трябва да изключваме предварително и други опции. Защо ГЕРБ изключва други опции?
при тази променена, както я наричат и някои колеги, геополитическа ситуация. Ако геополитическата ситуация наистина е променена, с избора на Тръмп за президент на Съединените щати, с потенциален нов канцлер на Германия след месец февруари Фридрих Мерц, какво пречи на Борисов да търси други алтернативи за сформиране на мнозинство? Кого все да пак продължаваме промяната Демократична България, има 37 народни представители. Кого, например? Той беше много ясен, да речем, по отношение на Възраждане и каза, няма как да стане сега. С оговорката, че ги уважава, но партньорите няма да ни го позволят в Европа. Тоест, скобата тук е важна, може би. Че това би било възможно при други обстоятелства. Освен Възраждане и Продължаваме промяната Демократична България има поне още колко 4 парламентарни групи. Така че тук вече е изкуството на начина на водене на преговори, на търсене на мнозинства. Аз мисля, че само, защото има извинявайте, различни... само едно уточнение, господин Любенов. Това, което вие казвате за изчакването до избор на главен прокурор и шеф на вас, предполага отборна игра в момента между Борисов и Делян Пеевски. Тоест, вие не виждате никаква промяна в никаква нова ситуация, въпреки че Борисов казва, изключвам Пеевски, изключвам Доган, те няма да бъдат в управление. Аз мисля, че това е Рубикон, защото да не забравяме няколко години назад, кое беше основната разделителна линия между политическите партии. Кое предизвики протестите през 2020 година, свързани с... Не само тогава бяха насочени с искане за оставка на Гешев, но с истинска реформа в прокуратурата и в съдебната власт. Така че сега, след 16 януаря, ако бъде избран Сарафов за главен прокурор, а и до тогава, примерно, юридическия казус с ДПС бъде разгледан във ВАС и решен в полза, например, на Пеевски. Какво пречи след тези събития да се стигне до едни нови избори и тогава вече ще се намираме в абсолютно нова политическа ситуация, която ще отвори вратите за всякакъв тип коалиции. Това е така, да, времето работи за Борисов и за Пеевски, и за ГЕРБ, разбира се, това е очевидно. Въпросът е защо той, аз наистина не съм го питал, не знам. Трябва него да попитате, но той има някакво специално отношение към ППДБ. Харесва си ги. Те, разбира се, дадоха всичко от себе си, за да бъдат забелязани и така да му влязат в фокуса. Иска да си играе. Има ги за малко другарче, с което иска да нещо да си играйка. Нещо да им прави, да си ги дундури, да си ги гледа. Тази му страстеност... Това темата към... за нуждата от легитимация ли е? Да, какво е? Проблема там е неодавна на приключи с легитимацията. Проблем напълно легитимна. Играеме си, защото той, според мен, като добър патриарх, е наясно, че стабилно управление, мисля, че го и каза няколко пъти, е възможно, ако всички части от общността бъдат интегрирани. И затова практикува политика на включване. Опитва се да включи най-трудните, най-палавите до това. Те практикуват точно обратното, защото това означава да се откаже от политиката на включване и да приеме политика на изключване. Ако иска да включва, защо направи отстъпки отворени... председател на парламента, той да бъде министър-председател, да не подпише декларацията за кордона? Защо? Той направи много отстъпки. Той направи на всяка отстъпка, която Борисов прави и която ГЕРБ прави. Това вече исторически установено. Техните младши партньори, ако приемаме, че изобщо са партньори, искат следваща отстъпка. Те така функционира. Така функционира нарцистичния психопат. Ама сега каква отстъпка е направил? Сега, последната, предложи да се направи правителство без двете фракции на ДПС, за да могат тези да си се разберат и да се довърши процеса, който, между другото, предсказуемо се развива в полза на ДПС. Тоест, на това е услуга за и отстъпване пред ППДБ, а разбира не негово автентично желание да не работи не, с двете ДПС. Според мен, много разумно, докато съществува конфликт и докато той не бъде разрешен, и то особено там и потенциалът етническо изострен се още стои, макар да мисля, че увадян, от това, което наблюдавам, е здравословно да бъдат оставени тази партия, която е в прехода, в трансформация. Там просто прехода на лидерството от старият лидер към младия се случва по труден и мъчителен начин. Добре е да бъде оставен да си довърши работата. Това е такъв преход. В този смисъл е здравословно да бъде направено някакво правителство с временен мандат, с ясни приоритети. Това, което всички като че ли се съгласиха, докато се свърши ДПС работата. Тоест, докато Пеевски си вземе цялата партия. Аз не виждам някаква голяма отстъпка от страна на ГЕРБ. Може би тази отстъпка предстои. Предлага да е без Пеевски. Но самата заявка Борисов да бъде министър-председател, тя блокира каквато и да е възможност за сериозен разговор. Това не е ли нещо, което би отпаднало? Защото много мнозина го коментират така, че при начало на преговори тръгваш от тук. И трябва да има от какво да се откажеш, или...
Може да го интерпретираме и по този начин. Това е едната интерпретация. Другата интерпретация е, че целта е нови избори. Да се отиде на нови избори. Има две интерпретации, които са диаметрално противоположни. Предстои да видим коя от Той беше казал, че 80 депутати му трябват, между другото. Но аз не виждам, аз не виждам как ще проработи първо тази четирипартийна формула. Това би било правителство Ракиштука. Да, то може да бъде съставено. С АБВ е имало, припомняха, предишни комбинации. Но това не би довело до истинско силно реформаторско правителство. Ето въпроса за Украина, за оръжията ще дойде отново на дневен ред. Каква ще е позицията на БСП? Въпроси, свързани с икономическата ситуация в страната. Виждаме много сериозни напрежения между Има такъв народ, Продължаваме промяната, Демократична България. А едно такова правителство предполага създаване на много други ситуационни мнозинства, от които някой от тези четири партньора много бързо може да бъде изолиран. Защото ние в момента виждаме поне три партии, това са втория, третия и четвъртия, с много близки мандати. ППДБ има 37 мандата, Възраждане има 35, ДПС ново начало има 30 мандата, т.е. винаги някой от тези партии може да се вмъкне като така партньор на управлението по отношение на някакви ситуационни мнозинства и да бъде изолирана една от тези партии. И най-вероятно тази партия, която ще бъде изолирана, и Продължаваме промяната, Демократична България. Поред въпроси. Точно така, съгласен съм с това. Само да кажа, че според мен има и трето възможно обяснение, и това е настроението в ГЕРБ. Борисов, отново не е нещо, което той е казал, но през поведението му много личи, разви дълбоко уважение и симпатия към своята партия, която не го предаде в много тежък момент, когато беше атакуван отвсякъде, когато имаше много целенасочена и злонамерена кампания за очерняне и него и на партията, когато бяха тормозени партийните активисти по места и прочие. Сега има ли проблем вътре обаче? То не е проблем. Той е всъщност много здравословно развитие. Имаше време, в което партията беше нещо като екстензия на Борисов. Той беше мощната фигура. Според мен той откри колко е зависим и колко е обичан. И колко е харесван от партията си. И това е забележително. Защото те си връщат в момента подкрепата. 100 000 гласа. Има ли опозиция вътре, той според вас? Той никога няма да предаде и да тръгне срещу настроенията в партията. Има ли опозиция вътре в партията срещу тази формула, която той предложи, заради присъствието на Продължаваме промяната, Демократична България вътре, част от партията, която не приема това за единствения възможност. Имах истински настроението, доколкото мога да преценя, тъй като по силата на моята работа с общините познавам много от актива, нали, от кметовете и хората около тях, които всъщност са гръбнака на ГЕРБ, има дълбоко неприязан и бих казал и не омраза, но сигурно с презрение специално към ПП, защото това са хората от ГЕРБ са хора, които положиха много усилия да развият страната, работеха много и всичко това, което направиха, беше съсипано, оплюто, охулено и обезценено. В този смисъл, те, разбира се, авторитетът на Борисов е непоклатим и те са готови да преглътнат, да стиснат зъби, да ходят отново и отново на избори, както виждате, доста добре да се представят, все по-добре впрочем, в името на това да се нормализира страната и да се върнем в някаква ситуация на добро управление. И в този контекст това, че Борисов държи на неговата кандидатура, е много силен и позитивен знак към неговата партия. Моля ви, изречение е нещо, на финала за фактора Румен Радев и вие видяхте на протеста, демонстрацията на Певски, той насочи към президентството няколко пъти. Следващия път няма да сме мирни и цивилизовани. Това е сграда, тази сграда е сейф пълен с пачки. Нещо се очаква да се случи категорично. Информация, с която разполага господин Пеевски ли, за да се насочва към президентството. Тази женица, имаше реплика към определение за вице-президента на страната. Обидно. Аз нямам представа каква информация има и дали наистина се готви някаква партия, за която се говори вече толкова години и така не се случва. Но едно такова поведение на Пеевски по-скоро прави услуга на Радев и повишава неговия рейтинг. Защото в един такъв сблъсък Пеевски-Радев много ясно е кой би бил победител.
А и при едни пресрочни парламентарни избори, ако действително това, което казва Пеевски, е вярно и се създаде президентска партия, но лично Радев, заставяйки начало на нея, напускайки президентството, това ще доведе до коренно преформатиране на партийната система. В това съм убеден. Точно към Пеевски, много, според мен той не прави нищо случайно. Точно това иска да направи. Иска да предизвика Радев, да излезе и да направи партия. Не знам защо го прави. Със сигурност той сега открива радостта да е народен трибун, предвид неговата сложна и доста противоречива биография. Това е нова ситуация. Да е на жълтите павета. Не просто да е на жълтите павета, на жълтите павета е начало на голяма ентусиазирана група хора, която го подкрепя. И това е триумфалистка позиция. Нали? Той е силен. Това е неговата, винаги е печал с това, че е силен и агресивен. И показва, че може да си позволи да бъде силен и агресивен към фигурата, която все още държи най-високият рейтинг. Това поставя, разбира се, в... Поставя на голямо изпитание не само добрия вкус политиката, но и границите на допустимото поведение, но поставя на голямо изпитание и последната институция, която защо годе се радва на някакъв Радев. Радев, ли ви се близо до такова решение? Не знае, нямам никаква въобще идея. Отдавна го всички го чакат, тръпнат, залагат, вопиют и го умоляват да излезе и да оглави мощно популистко движение, за да се приключи тая мъка, но за сега не забелязвам някакъв такъв ентусиазъм от негова страна. Вероятно, защото той, бидейки военен, е човек, както мнозина са казвали, аз не го познавам, подреден, дисциплиниран и предпочита да играе на сигурно, пък и там е доста, доста топло и уютно в неговата къщурка. А има доста време до края на мандата. Да. Благодарим ви. Благодарим ви. Продължаваме след малко с още теми.